Може ли някой да стане и да ми каже: откъде знаеш, че Исус те обича? И откъде знаеш, че ти обичаш Исус? Може ли някой? Добре, нека чуя. Защото се събуждаме всеки ден. Ако не се събудиш, това не означава, че Исус не те обича. Той все още те обича. Откъде знаеш? Събуждаш се или не се събуждаш? Коя е по-голямата любов от Исус? Това, че се събуждаш, е най-голямата любов на Исус. Събуждаш се или не се събуждаш? Събуждаш се е най-голямата любов. Казвам, събуждаш се. Не знаеш ли, че тази смърт също е един вид чудо? Не всички. Това е чудо. Смъртта, това е чудо. Това е благословие. Ако Господ е осъзнал, че ти си кандидат за небето и Той знае, че след минута можеш да изгубиш това небе, Той може да те извика от дома.